Повечето от нас, хората, въобще не осъзнават съществуването на такъв защитен механизъм, като имунната система, която работи в нашето тяло по рождение. Имунната система е много важна за доброто здраве на човека. Доктор Емил Близнаков казва: човек е млад и здрав до толкова, доколкото е здрава и млада имунната му система. Днес една от най-динамично развиващите се области на медицината е именно имунологията. Здравето не се купува с пари, но се създава с пари и се поддържа с пари. На пръв поглед това звучи парадоксално, но добре е да осъзнаем тази проста истина. Аз като лекар, посветил се на децата, отдавна я прозрях и вече много години работя предимно в областта на профилактиката. Доброто здраве зависи от две абсолютни истини. Първо, тялото ни трябва да се подхранва непрекъснато и то така, че да няма клетъчен глад. И второ, на тялото ни трябва да се осигурят условия да се справя ефективно с проникващите в него микроби. Разграждането на храната, идваща от стомаха, и всмукването на хранителните вещества се извършва в тънкото черво на човека. Там се изливат и секретите на двете големи храносмилателни жлези – черен дроб и панкреас. За ефективното изпълнение на своите функции то разполага с голяма секретираща и резорбираща повърхност, осигурена от голямата дължина 6 до 7 метра, многократното му сгъване и силното нагъване на неговите лигавица отвътре, което увеличава 2 пъти площта й. Чревните власинки и чревните жлези са богато пропити с лимфоцити, които на места са организирани в лимфни фоликули. Те се забелязват по вътрешната повърхност на червото като плоски, продълговати петна, наречени пайрови плаки. Те са в основата на поддържането на чревния ни имунитет. Той е част от нашата вътрешна имунна система, която се състои от тимус, далак, костен мозък, лимфна система, бели кръвни клетки, антитела и хормони. Съвременната практика на приготовление на храната намалява хранителната й стойност и повишава опасността от бактериална зараза. Например, ако бактериите Ешерихия коли или салмонела попаднат и се размножат в червата, те причиняват различни болестни прояви, които ни карат да се чувстваме зле. Мащабът на тези прояви зависи от темпото на тяхното размножаване и възможностите на тялото ни да ги унищожава. Тези едноклетъчни организми се делят на две на всеки 20 минути. Така, ако намерят подходящата среда, само за няколко часа те достигат до милиони. Ето за това цялото ни здраве до голяма степен зависи от червата. Това е много смело твърдение, но е факт. Така нареченият синдром на увеличена пропускливост на червата се подценява или изобщо не се взима под внимание, както и синдромът на раздразнените черва. А тези два синдрома са често срещани и са свързани с дисбактериоза и неправилен начин на живот и хранене. В червата на човека обикновено се съдържат няколко килограма живи бактерии. Техният състав и количество са силно зависими от начина ни на живот, който водим, от състоянието на околната среда, от храната, която приемаме и водата, която пием, както и от психоемоционалното ни състояние. От всичките около 500 вида микроорганизми, които населяват нашето тяло, само 2 са приятелски настроени. Те се наричат пробиотици – ацидофилус и бифидус. Ако пробиотиците не са в достатъчно количество, това нарушава баланса на чревната бактериална флора и води до нарушаване на нашата екосистема. Така съдържанието на червата става потенциален източник на вътрешни причинители на инфекции. Резултатът е размножаването на болестотворни бактерии, паразити и гъбички, което води до опасното за здравето ни състояние, известно като дисбактериоза. Пробиотиците са особено важни през първите години от живота на човека. Това е много актуално при бебета, родени чрез секцио или некърмени, а хранени с адаптирани млека. При бозайниците, в това число и човека, предаването на основния имунитет се осъществява като майката предава готови антитела на детето чрез плацентата, а след това с коластрата и кърмата. Така новороденото се предпазва от потенциални болестотворни микроби, докато собствената му имунна система се развие достатъчно. Едва тогава се включва така нареченият активен имунитет. Той представлява производство на имунокомпетентни клетки и специализирани молекули, наречени антитела,
като реакция на организма срещу чужди субстанции, включително инфекциозни агенти. Действието на антителата е да отклоняват или неутрализират причинителите на заболявания. Много важна характеристика на антителата е, че те са специално насочени към антигена, причинил тяхното образуване. Имунната система по същество е естествен защитен механизъм срещу заразяване. Имаме пасивен вроден имунитет и активен имунитет, който е адаптогенен, т.е. създава се според нуждите. Пасивната имунна защита на стомашно-чревния тракт е в основата на стабилно здраве още от първите дни от живота на човек. Пасивният имунитет е първата отбранителна линия. Активният е по-бавен, но по-специфичен спрямо чуждия агент. Тук обаче е важно, че се включва свойството памет, което осигурява съпротива при повторно възникваща опасност. И не на последно място по важност, във връзка с устойчивостта на организма спрямо микроби е състоянието на входните врати за инфекции. Това са кожата, лигавицата на носоглътката, дихателната, храносмилателната и пикочополовата система. Те са изложени първи на контакт с бактерии, вируси, гъбички и паразити и от тяхното състояние зависи дали нашествениците ще бъдат допуснати вътре в нашето тяло. Клетките на тези наши важни органи са в състояние да се делят много бързо, което осигурява регенерацията и доброто състояние на тези естествени бариери на организма. Но за тази цел те се нуждаят от точно определени храни, преди всичко незаменими аминокиселини и есенциални масни киселини. Затова аз като практикуващ лекар разчитам толкова много на суперхраните и пробиотиците. С помощта на зелена енергия се подпомага активният имунитет. Коластрата внася в организма пасивен имунитет. Масните киселини помагат за поддържането на здрави бариери, а пробиотиците за възстановяването на чревната екосистема.